Българският лев съществува от над 140 години. Преминал е през различни политически режими, кризи и 2 световни войни. Нормално е мисълта за смяната му с друга валута, каквато е еврото, да буди въпроси и притеснения. Политици и експерти обясняват напоследък то защо е хубаво, то защо е пагубно. Краткото обяснение не е, че трябва, а че има много плюсове да приемем еврото. Ще ти покажа защо. Еврото е удобно, премахва нуждата за обмяна на валута при пътуване, например, и е изгодно. Таксите за банкови преводи ще паднат, а и не само те. Еврото е и ефтино, тъй като се очаква лихвите по заемите да се понижат. Също така е и привлекателно, защото ще привлече още чужди инвеститори и туристи. Еврото е и престижно, ще ни направи част от голяма икономика. Не на последно място, еврото е сигурно, дава стабилност чрез спасителните механизми на Съюза при нужда. А крият ли се и опасности? Разбира се, в света на парите няма нищо напълно безрисково, просто ползите са много повече.